Здравейте, вие сте с рубриката Нашите партньори. Днес на гости са ни Йоана Димова и Девора Вичева, представители на компанията Pontica Solutions. Здравейте, радваме се, че сте тук днес. Здравейте, благодарим за поканата. Здравейте, аз също много се радвам да сме тук днес във вашето прекрасно и уютно студио. За втори път съм аз, Деви за първи, но винаги е много приятно. Моля да се представите с няколко думи за начало. Казвам се Йоана Димова, от 10 години се занимавам с човешки ресурси, от 2 години съм част от Pontica Solutions. И с най-голямо удоволствие откривам все по-нови неща за тази индустрия, които бих споделила в последствие. Аз се казвам Девора Вичева, заемам позицията Senior Talent Acquisition Specialist и работя в Pontica Solutions трета година. Добре, разкажете малко повече за дейността на компанията. Pontica Solutions оперира в сферата на аутсорсинга, като идеята ни е да предлагаме добавена стойност на нашите партньори. Колегите ни работят основно с чужди езици, като back-office support, като тестери на игри, back-office също имаме като дейност. Занимават се с това процесите на нашите клиенти да протичат гладко. Имаме технически поддръжки на различни дейности. Нашите партньори са от Западна Европа, от САЩ, от Азия, в индустрии като онлайн разплащанията, онлайн търговията, здравеопазването, логистиката, възобновяемите ресурси. И още се стараем да работим с партньори, които са в най-актуалните индустрии в момента, за да можем да сме част от тази динамична среда, икономическа. Другото нещо, което е много важно за нас, идеята ни, когато започваме работа с нов партньор, е да работим с него дългосрочно и да надграждаме тази добавена стойност, като им предлагаме технологични решения, човешки ресурс и експертиза, които да им помагат да растат. Не случайно мотото ние растем заедно. А какви позиции предлагате към момента? Позициите ни са разнородни. Смятам, че аутсорсинг индустрията е прекрасно място за първа работа, но и за надграждане на вече изградена кариера. Позициите могат да варират от това да помагаш на бизнес, който е в сферата на социалните мрежи, през това да отговаряш за онлайн разплащания, да проверяваш професионалното минало на професионалисти от Америка. Много е разнородно. Освен това, административната част на компанията предлага развитие в сферата на човешките ресурси, маркетинга, финансите. Т.е. преспокойно един професионалист може да разгърне своя потенциал, като стане част от аутсорсинг компания. Разясните малко повече за това как можем да се развием в компанията. В Pontica Solutions има две посоки на кариерно развитие, вертикално и хоризонтално, като вертикалното развитие представлява изкачване по иерархичната стълбичка. Например, от специалист можеш да станеш менеджер, докато хоризонталното е преместване от един департамент към друг. Например, от операции към администрация или пък обратното. Аз съм пример и за двете развития и с гордост го заявявам, тъй като моята кариера в Pontica започна през 2021 година. Тогава започнах на позицията Customer Support специалист с френски език към един от нашите партньори, но на малко по-късен етап така се отвори позиция към Talent Acquisition екипа и реших да кандидатствам. Случи се така, че се спряха на мен и започнах на позицията Junior специалист. Това е пример всъщност за хоризонталното развитие. Преместих се от операции към администрация. След година и половина някъде успях така да се усъвършенствам, да надградя моите знания и бях повишена на позиция Senior Talent Acquisition Specialist и това всъщност е пример за вертикалното развитие в компанията. И тук това, което искам да добавя е, че стига човек да е достатъчно мотивиран и да иска да се развива, компанията го предоставя във всеки един аспект. Страхотно, какви умения са нужни на младите хора, за да бъдат част от вашия екип? Pontica Solutions предлага персонализирано решение за всеки един потенциален клиент или партньор, който иска да работи с нас. Това автоматично означава, че професионалистите в нашата компания, за да са успешни, е необходимо да са гъвкави, адаптивни, любопитни, за да може да се адаптират лесно към динамичната среда, в която оперира аутсорсинга, и да предлагат иновативни решения, за да може да сме по-ефективни. Така че за мен това са топ 3 качествата, за да си успешен. Оттам нататък, разбира се, чуждите езици са нещо, което е задължително при нас, както и желанието да се учат нови неща. Би ни било интересно да разберем кой е най-ценният съвет, свързан с кариерното развитие, който сте получавали.
Най-ценният съвет, който съм получавала, всъщност е от моите родители и получавам дори до ден днешен, и то е: поне опитай, със сигурност няма да ти навреди. И смятам, че наистина е така, защото ние трябва да бъдем по-смели, да рискуваме и да гоним целите си, и дори и да не успяваме, да не гледаме на тези неуспехи като провали, а по-скоро като на уроци, от които винаги можем да извлечем нещо полезно и нещо ново, върху което да работим. Това, което мога да допълня аз, е пък като най-ценен съвет, който съм получила: вземай информирани решения и след това носи отговорност за тях. Като този съвет го получих още в началото на кариерата си преди 10 години. Тоест не съм взимала кой знае колко важни и стратегически решения за компанията, в която работих, но идеята беше там, че когато трябва да взема дори най-дребното решение, ако мога да се информирам, да го направя, но дори да взема решение, което да доведе до грешка, да поема отговорност за нея, за да мога след това да я поправи, да се науча урок. Тоест отговорността и решителността са нещата, които успях да науча от този съвет и са ми ценни до ден днешен. И нека да завършим с малко по-разчупен въпрос. Как бихте обяснили на едно 5-годишно дете какво работите? Аз бих го обяснила по този начин, че помагам на хората да намерят работа, която според интересите им ще им носи удоволствие и удовлетворение. И отделно, нашата работа като Talent Acquisition специалисти е, освен хората да са щастливи на място, където работят, с правилния менеджер, правилната дейност да извършват, да сме ги избрали много внимателно спрямо техните силни качества и умения, за да донесат добавена стойност на компанията и клиентите ни. Благодарим ви за участието. За нас беше истинско удоволствие. Аз благодаря отново за поканата. Беше ми много приятно да си поговорим на теми, които са ми интересни. Благодаря много и за интересните въпроси. А вие може да се абонирате за YouTube канала ни Кариерна академия, където да следите всички нови срещи с бизнес партньорите ни.